Здравейте, мои хора, аз съм Blacklight и днеска ще продължим с 7 Days. Последното място, де спрях видеото е в тази стая. You gotta be kidding me. Сериозно ли бе? Сега всичко трябва да го правим от начало. Сега ще продължа видеото. Добре хора, аз се върнах и да, минах всичко отново пак си за малко пак да се насъря от страх. И нека от Shift. Добре, този път поне знам какво да правя. Видях едно бързо видео. Значи той. Really nigga. Той и той. И сега това трябва да се отвори. Направи го! Отваряй се бе. You are starting to feel dizzy, aren't you? Абе, ти какво да си... Той ми е сложил тръва в храната и сега се чувствам като напушен. Оле! The fuck? Моля те не ме е стреляски, пикашния ми мехур няма да го издържи. Добре, виждам стена. Добре, това е странно, какво трябва да е той? Нека проверя. Аз тука... окей. Значи тая игра или ще участва като някакъв много... часовник. Fuck yes. Добре. Как бих искал да седна ето... Аз няма да сядам тука. Книги. Какво искаш от мен? Не мога да те разбера. There are many books. Books. Добре, странна работа. There are many books. Аз съм или... ето го ключенцето. There are many books. I don't give a fuck. Yes. Nailed it. Nailed it. Nailed it. Добре, нека се видим в тази голямата стая. И сега... И да отворим! И намерим още една тъмна стая. Мри бе! Майната ти! Майната ти! Майната ти! Try to open your eyes. I'll open my dick to you. Какво е това? It's not time yet. Wow. Що просто не съм изумен? Fuck. Колко пъти сте ми изпрати проклетата бележка? Не е дошло времето. Защо? Тая игра е... Мислих, че сте малка. Той е бая голямата. Бая чаптери има. И пак съм някъде в коридор. Що за... Какво трябва? Това е дървено дете. Аз няма... виждаме, че Бобче е там. Ще го спамим. Добре, ти какво искаш? Факай се бе.
А! Добре, аз то го наблюдавам. Окей. Аз просто ще продължавам напред. Shit. Fuck. Добре, ключето ми трябва. Факайте се, бе! Разкарайте се! Локет, чакай! Yes! A screwdriver. What do you want from me? I mean, really, what do you want from me? I don't have candy for you! Fuck yourself! Fuck it, аз бягам тая работа. Не ме бе. Окей. Аре да сме умни хора, разумни хора. Отваряй се бързо. Фак. Отваряй се. Пусни ме вътре. Сега не можете да ме преследвате. Животни грозни. Сам! Знам, че това си ти, Сам! Стой там! Ама чакай малко, бе. Ей! Животно грозно! Ти си в килия! Get your face raped because I'm not in the cage. Fuck it all! I don't give a fuck anymore. Fuck it all. You can fuck yourself over there. Добре, стоим останалото чувство, че ме прецака мазно. Интересно. Чакай, аз не мина. Да. Bitch, send me high. I have no strength to hold me back because I don't know why. Where's the screwdriver? Сериозно ли, бе? Ама къде? Беше в ръката ми! Не, бе, брат! Cannot be! Отвори се! Без него аз съм нищо! Добре, дай да видим разумен начин. Изпуснал съм го някъде 100 на 100. За пореден път ще се завъртя и той го държи! Какво искате от мен? А ти какво искам? On which side of the bars is the prisoner? Аз мисля, че ти си затворника. Защото аз мога да се... Добре, не мога да се движа. Но какво искаш от мен? Кажи ми! Какво искаш ти от мене? Какво искаш? Say it to me! You can know. Fear creates the cage. Моля. Значи страха. Fear creates the cage. Let's be rational. Освободи... Не. Какво е това? What should I do? Виждам, че това легло... Fear creates the show. Open.
О. Добре, нека просто продължаваме. Само снима, моля те. Аз ще остана без глас, само защото крещя тук като обезумяло животно. Добре, както изгледа съм свободен. I'm free! I'm free! Yes! Какво е изобщо да е това място? Бле... Аз няма да се беся. Окей. Oh shit. There are 6 holes in the table. I wonder why. There are 6 holes in the table. I wonder why. Значи ме преследват... Добре, аз просто ще излизам тук. Don't be afraid of those who only want to help you. Как няма да ме е страх от тези, които искат да ми помогнат, бе? What the fuck, е? Ти трябва да се... Защо? Why they kill themselves? Сега пак се ми изкара джъмпскер. Чакай, имаме 1, 2, 3, 4. Аз имам май идея какво трябва да правя не тук. Дали е задължително? Да, се върна много назад. Трябва да се върна там, де бяха вратите. Къде сте? Добре, ако съм прав, те трябва да ме следват. Последните две малки момчета. Добре, има ли възможност, че това са душите на някакви малки деца, които са били убити тук и за да могат да се спасят тая психична глупост, която сега преживявам, трябва май да ги събера там, де са били убити. Защо не знам какво трябва да правя. Просто ще ги закараме тук. И ще очаквам само да ме изкара на англите отново. Сега, так. И ето едно момче. Къде е другото? There are 6 holes in the table. Ела тука, бе. Ти си не види бурсука. Аде, бе, малко менге, бе. Менге, ме. Идвай. Не се страхувай от тези, които се опитват да ти помогнат. Чуди се, защо ли го каза това? Hey boy. Boy. Little boy. Child. My little child. Where are you? Where are you hiding? I'm just a friend. Come on, little boy.
Follow me. Follow me. Did you follow me? Yes. He's gonna follow me. Follow me. Don't worry. I won't hurt you. I just need your help to get the fuck out of this fucking house! Добре, той трябва да ме следва. Ето неговите стъпки. Странното, че се движи сякаш е някакъв... Не знам... Глиган. Туж, туж. Добре, нека просто продължим с бягане. Все още си имам отверката. Аз бих се самоубил, да ти признаем. Да ви призная. Добре. Килвай се, бе. Воу. Воу. I feel like I've lost something. Как няма се чудя, че си загубил нещо? Те има около 6 умрели хлапета. И да... Още се включим. Чуди се какво... Нека просто следваме следите от кръв по пола. Позитивна музичка. Следваме кръвта. О май гад, това е сърце! О, I have a beating heart. Имам туп къщо сърце в ръката си. Продължава да туптука. Не на туптука, на... What the fuck? Добре, просто нека го нося. Това е май сърцето на Сам. Ама някакви много интересни полуки стават тук. Значи страха образува клетка и не се плаши от тези, които се опитат да ти помогнат. Да. Ми се появяват из тъмното. Добре. Окей, нека просто го поставим. The key into the flame is converted with red blood. What? The key to the flame is converted with red blood. И пак е заключено. Blood key. Аз съм объркан. Току-що направих ключ от кръв. И пак съм има джъмпскер. Leave me alone. Дете своем първо е това. Добре, нека ми... Ооо! Нямам си никаква представа, би трябва да става сега. Really? Значи дойдох и изминах толкова много път за една празна стая. Thanks a lot, Sam. Thanks a lot. Толкова ми е добър английски, колкото и на прашески гъс. За последен път играя хорор игра в тъмното. Open yourself. Ама тази се признае, играта си е бива. Бая си е бива. Дълъг коридор. Аз дълга
вентилационна шахта. О! There are too many keys. Чакайте малко. Та стая... What the fuck? Върнах се от началото. It's not time yet. Факай се, бе. Воу, лягай, спи. I'm not sleepy. What the fuck? Какво става? Би трябвало да става... You look confused. You look confused. Какво трябва да става? Not to the darkness. Do not tell anything. Anything the name Sam. Do not tell anything the name Sam. What? Speak good English, you son of a bitch! Stay away from what holds you back. Ask a mama, man. Ask a mama. You know what? I don't give a fuck! Follow the darkness! Oh! Follow the darkness! Oh! Follow the darkness! Добре, значи нека да приемем това. Не трябва да слушаме Сам, но слушаме тъмнината. Какво беше това? Беше ми изписало някое име. Сега още не мога да спа. Добре, нека после излезем да се разкараме от тази къща! О, не! О, да! Аз пък иска! О, да! О! Майната мънта! О, да! Аз съм навънка! Аз съм навънка! Чакайте, изобщо къде съм бил през цялото? Извинявайте, ама просто искам да се върна и да видя, че съм бил в някаква стая. Аз съм навънка! Freedom! Oh! Run! Няма да бягам наця, просто бягам на където ми падне. Ша-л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 а. Run! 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 Run, I say! Run, I say! Run! Run! Fuck! Пусни ме! Отвори се! Open! Now run! Окей, добре, това беше странно. Аз съм навънка. Кажи ми, че това е последната... вода... Кладенец. Не, аз няма да се слушам. What the fuck is that? Какво е това? Fuck I say! Църква? И лопата. Покрай църквата нещо интересно. Възприемаме... Ще приема, че нямаме нищо. Добре, нека проверим дали мога да отворя и да проверя тези райони. Да... В обща линия аз съм в... гробище. То е тъмно. И аз съм в някакво гробище. The fuck? Изхода! No! Why you do this? Why you do this? I know you have a special power for this. Странен кладенец, който се чува кръщенията на всички мъртви същества, хора, какво да... Сместо забавно лице, май, нещо си мислиш, бе, майна! Таква не сте те бие, бе, майна! Сега ако ми каже, че не е стана. The mind converts the truth as the light converts the shadow. What? The mind converts the truth like the mind converts the shadow. Okay.
What the fuck? Не мога да се мърдам! Не мога да мърдам! Не мога да мърдам! Shit! Shit! Защо не мога да се мърдам? Клякай! Махай се! Shit! Run! Run, nigga! What do you want? I can see the... Wait a minute. The darkness confirms. Моля те, отвори се. Бъди отворена за мен. Ти си моята надежда. Ти беше моята надежда! Вече не си. Аз си тръгна, брат. Успокой се. Успокой се. Аре, дишай. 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 Това много шумно е! Факай се, бе! Пак видях някакво страшно лице. Добре. Разбито е. Добре, странна работа. Стой си там! Майната ти, бе! Мразя те! Те обичам, повече аз теб няма да го заобичам. Шибаното ми куче ми изкара ангелите и то! Май всеки ме мрази днеска. Добре. Боли ме главата много. Аз ще взема тая лопата. Да се опитаме да го изровя, не знам как. Майка ти за. Добре, значи... I can't see the button. Добре, имаме лопата. It seems that there is nothing empty. Сериозно? Сега трябва да го копая. Всичко е това, за да намеря някаква си запалка. Копай. Dig a hole. What is this coin? A very ancient coin. Супер, няма си. Но все пак ще изкопая другите буклуци тука. Извинявайте, ама не обичам много гробища. В смисъл, безполезни са. Отколкото да бъдат кремирани телата, ги слагат да... Майнето му, всеки си има собствено мнение. Аз отивам да го хвърля тая стотинка и тука. Защото се минават. Добре, това беше странно. Добре, дали ще е отключено? Strange, it seems to have not yet reached the bottom. What the fuck? Yes. Finally. Freedom. Къде съм? Това? Рая ли е? Не. Не мога да съм мъртъв. Вратата
Вратата. Защо се отдалечаваш от мен? И леглото, в което бях толкова много пъти. Вратата. Моля те, ела тука. Вратичке. Ела! Ела при мене. Ела. Точно така. Ела. Няма те нараня. Ела. Освободих се. Свободен съм. Не знам дали съм мъртъв. Ама се чувствам свободно. Да е стък. Нагите деба. Абе, ти май не съм много ме мразиш, бе, момче. Абе, ти се не види бурсучката. Кой идиот я измисля тая игра? Уоу! Какво по... Аз падам ли или просто стоя в небето? Интересно. Това е всичко, което видях в къщата. Хладилниците, леглата, шкафовете с книгите, столовете, някакви малки бутончета. Това е всичко. What the fuck? Това изглежда като наистина някаква супер странна майнкрафтска игра. В смисъл, като мап. И сега падам и сега трябва да попадна върху блокче вода, че да мога да оцелея. Ай, ти шегува се с мен! Чакайте малко! Ключа за бялата врата. Now it's mine. Бялата врата. Freedom. Freedom, I say. Shit. Sam? Is that you, Sam? Не! Или не, чакай. Ти беше! Ти ми помогна веднъж! Ти ли си? Ти ми помогна! Some victims of Severed Room will retreat into the fantasy world from which they could not wake up. Victims of the Severed Room will retreat into the fantasy world. Не знам кой си, не знам дали ти благодаря. Толкова джъмпскер ми изкара, ама ти ми помогна. In this catatonic state, the mind of the victim will often try to wake them up with the small details. Малки детайли? Какви ги дрънкаш? In the utter state of the mind of the victim will often try to wake him with a small detail. То малък детайл, това ти ли си? Уоу! Око! Отворените очи! Прозраването ли? A stage students words, noses, or even a video game. What? A stage that is a words, noses, or even a video game. Situations. Strange situation, words, noses, or even a video game. Добре. Ама ти никога не мигаш. To help them realize they were asleep. Ма ето защо през цялото време не можех да спа. Защото аз през цялото време съм спал.
Нали? Това ли е? Колко ми пише? 6 плюс? Кажи да. Воу. Аре без грубости. Even then, it won't often take days until they were ready to. Ready to do what? Say it! And let me go! I want to see my family again! Whoa. Woo! Please wake me! Окей, какво да правя? Ти бръкна в гърлото дете. Аз я завърших! If you want more information about the team and future projects, visit our page Facebook. Програма Реличева. For the music, thanks to the Kirka Maria to help us fix the major Това беше много яка игра. Thanks to our friends who have supported us during the development of the project. Thanks for playing. Благодаря на вас, че ви направихте тая яка игра. Еми добре хора, както изгледа, това е вече края на 7 Days. Благодаря ви хора, че за пореден път гледахте 7 Days, разбира се, това вече е края на 7 Days. Супер! И да, имам нова пострижка и лайкните, сабскрайбните, харесайте страницата ми във Facebook, в YouTube, чаналът ми и довиждане, бай!